Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Овен, общуването с непознати или малко познати хора е неблагоприятно. На работното място ще имате успех, ако сте разумни. Възможни са финансови успехи. Телец, очаквайте запознанства, част от които ще са ви полезни в годините пред вас. Работата ви и умението да се справяте с всичко ще бъде отчетено от ръководството и ще получите парично възнаграждение. Близнаци, вашата чувствителност ще ви изиграе лоша шега, ако не овладеете емоциите си. Склонни сте да отмъщавате на колегите си за трудностите. Очаквайте подобряване на материалното си състояние. Рак, не избързвайте и работете със съзнанието, че ако сте разумни, ще успеете. Проведете важните делови разговори и срещи. Не отказвайте предложения за доходна работа, която ще завършите до края на деня. Лъв, избягвайте разправиите у дома и на работното място. Обърнете внимание на новите изгодни предложения, без да давате положителен отговор в същия ден. Не надценявайте силите и възможностите си и не разчитайте на добрия случай. Дева, очаквайте заслужени финансови постъпления. Няма да липсват и професионални трудности, изискващи задължителен анализ на работата ви до момента. Не правете прибързани изводи на работното място, ако не сте уверени в правотата си. Везни. Възползвайте се от благоприятната възможност да оформите важни документи, свързани с желанието ви да започнете частен бизнес. Не споделяйте какво сте постигнали, за да не ви попречат. Скорпион. Не се включвайте в обсъждане на съвместни финансови операции. От вас се изисква особена предпазливост по отношение на запознанствата. Отложете деловите срещи и разговори и не подписвайте финансови документи. Стрелец, ако нещо не върви по план, ставате досадни и раздразнителни. Трудностите няма да ви попречат да женете професионални успехи. Промените, които ви предстоят, са и положителни. Козирог, бъдете активни и работете упорито, но с засилено внимание. Женете неочаквани материални успехи. Пазете се от кражби. Пътуване ще ви се отрази добре. Водолей, въпреки желанието на вашите колеги да ви помогнат, неприятностите в този ден са породени от емоции. Направете необходимите промени на работното място. Деловите разговори ще ви ядосат. Риби, прибързаността ви води до грешки. Бързо ги отстранете. Денят не е добър за делово пътуване. Дразни ви намесата на хора, които са добронамерени и искат да ви помогнат. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.